Аз съм родена в София. Мечтая да стана артистка от 3 годишна. Когато бях втори курс, вече студентка по актьорско майсторство, с една хубава трупа от група колеги артисти и певци и музиканти, направихме едно лятно турне. Обиколихме цяла България и успях по Дунава с кораб да акостирам пристанището на Русе. Когато слязох и разгледах града и видях тази великолепна сграда на доходното здание, в което се помещава театъра. Всъщност това е театъра. И когато завърших и ме попитаха къде искам да отида, аз казах Русе. Те ми казаха, няма място в Русе. Знам, че директора на Русе тогавашния винаги е избирал най-доброто за този театър. Аз бях една от добрите, но той не ме избра. Обаче, когато ме попитаха къде искате да отидете, казах Русе. Те казаха няма място. Втори път къде искате Русе, няма място. На трети път отчаяни те ме изпратиха в Русе, защото решиха, че съм швейк, с когото не могат да се борят. Още с пристигането на морската гара в Русе. Едно страхотно вълнение ме обзе и мислех, че идвам за до края на живота си. Оказа се, че след година и половина се основа сатиричния театър и аз трябваше да си тръгна от Русе. Тръгна си на Сълзена, защото тук оставих едно великолепие от колеги, от публика и си спомням, русенци поначало обичат много своите актьори, както тези, които отдавна играят тук, така и тези, които току-що пристигат. Когато вървях по улиците като първа година актриса, ме спираха и ми казваха, вие не сте от тук. И аз казвам, не, от провинцията сте. Викам, от София. И те казваха, е, да, де. Русенци тогава още имаха самочувствие, че всъщност столицата, мястото, най-хубавото нещо, това е Русе на брега на Дунава. Имаше изискана публика, имаше невероятни хора, имаше невероятен театрален състав, изключителен състав на операта. По това време пееха Мария Бохачек, Кирил Кръстев, Николай Здравков, Пенка Маринова и целият състав. Великолепен симфоничен оркестър. Толкова хубави неща ме свързват като спомен с този град, но не живея само със спомена, защото всяко идване в Русе ми носи нова радост. Много бих искала, така както и Елиас Канети, Нобелов лауреат, който пише, че ако нещо през живота си е правил и е, то го дължи на тия 7 години от раждането си до напускането на Русе. Е, аз малко по-възрастна от него. Дойдох тук на 21 година и си тръгнах на 22. Но всяко връщане тук ми носи нова радост и нова надежда, че ще срещна отново великолепна публика. Обичам ви много, толкова много, че всички в София мислят, че съм родена всъщност в Русе.